Здравейте хора, днес правим първият епизод на Minecraft Pocket Edition с песа Лофрец и Дейвид Протобъга. Когато Дейвид Протобъга дека ви седне ще отиде да помогна. О, кой загради? Аз загради това овцата. Те, къде та овца? Вътре ли? Прото, къде си? Виждаш ли новината? Да. А що аз не мога да ти го видя? Напред. Черна врата. Сака ли? Насамка ли? Другата черна врата. Там директно. Де? Ама къде си? Допуща ли си? Чакай, дай да видя. Я само теб виждам. Какво направя? Аз я. Чакай, аз тържа прото. Опитай се да избъкнеш. Избъкте ли се? Дай, аз съм в Рибул. Защо си го нагледате? Да, що? Да, и аз това се чуя. Къде е овцата, бе? Къде е овцата? Къде? Ще убиш, бе. Чакай. В чест имаш врата. Аз се не използвам за задния път. Аха. Добре, чакай да прави. Тури е тук. Е тук е тури. Ой, извяй. Чакай, овца. Чакай. Чакай. Аз чупя. Изкопай всичко там. Честно си да. О, човек, овцата ще се измъкне. Затваряйте вратата. Чакай. Аз имам една. Чакай. Отвори, аз отвори. Аз не мога. Чакай. Идвай, излизай, Иво, излизай. Излизам. Аз само тук мога да се вижда, да се гледа. Или втория епизод да направи видеото, третия епизод или третия епизод да направи хем фермичка за животни, хем фермичка за... О, човек, кой ще малко слабо да ви трябва. Следва. Да, има вече в честите. Тук си е другия чест, ела тук. Лов, ела малко. Чик! Избиси се, да се върнат. Сега ще поработим. Ти обаче джипа да прави. Не, може и без това да го направиш. Има едно друго. Добре. Да, тук ще съм. Човек, аз знаеш ли къде се качи? Виждаш ли? И тук е този задния ход. Тук се покачи. Тук където...
Виж само... Как това ще направи? Къде е дърта? Дърта къде? Ето тук, ела тук го стави тук. Дърта къде го сложите? Ето го. Някой удар ли? Аз един път, за да може да не видя. Ама май са това предизвява. Мисля, че ще не иска да го Тук избирах малко да такова малко водата и... Нещо не искаш, май. Опа, Не бяга ли? Не, май. Виж. Не. Само главата ми се вижда така се едно е избяга. Да. Елата мога да заградим. Аз ще отида малко довътре. Да взема една опака и да се виждам. Не пипайте каквото има в пуската, не пипайте. Аз ще да направя малко дърт. Лопата ще направя дърт. Две лопатата му дърт. Мога да валя пространството на водата. Я ще дам дърт. Вие се дете. Аз имам 2 стака и нищо е. Аз паднах. Арбе. И защо правят такива кулове за стени? Чик, още един готов покривчето бе. Да, покривчето, де бе. Пода там. Още един готов пода. Трябва да още малко по-слабо. Аз имам 9. Това ще стигнат. Направи го е това, дето съм почнал там. Те се го бърка, бе. Чакай се сува и деревото. Я в 38. Това е дърт ли? Аз имам 20 такива. Аз имам 9 такива, кажи ми къде трябва да се прикрива. Ерхан, добре си е. Какво? Добре си, няма какво да слагам с това. Дей, чак, ела сега ще покажа. Сетих се за нещо. Какво са правили тук? Къде ме държи? Здрасти. Аз върти го да върши. Аз съм да се минахме там, че да се видя. Иво, тук малко сме объркани. Бойфа да го направи така. Тук да иде нещо като... Аз ще покажа. Ела малко тук. Чакай малко. Не там бе. Не там. Някой пуснал ли е за бутата? Дикой. Що? Питам, защото аз заграждам нещо. Аз заградих една бутата. Айде бе. Иво, ела малко си покажа. За това ти говорях, вместо така го съм правил. Много изпитание у нас. Много просто. Чакай малко така да се ужа нищо. Много сложно. Това е. Много съм по-стреш. Ще е тук малко. Без така салото да го сме направили, ето, ела малко. Виж. Да, и той Специално с това салото. Още тук да е. това така е грозно да е. Опази някъде също.
Човек, аз си ако без да слагате дърво в своите... Човек, ай още малко и да свършваме, за да какво ще кажете. 10 минути вече. Или елате малко, ще го направя малко ден и елате събираме такова за следващия епизод. Чакайте тук да го правя това бързо да всичко. А тя забереме и много кабелство за чисти. Да, втория епизод ще прави ферма. За животни и за храна. Тя е много дърво, айде за дърво. Чакай малко. Я имам 23. А как ще направим фермата? С оградки или без? Ама я ми су. Я имам 23 дърво. Как така трябва да дърво? Я съм да събирам дърво. Чакай, направим го днес. Да? Правим го днес. Айде да те. Иво, има една задачка към теб. Аз имам в момента, трябва да скарам това дърво. Да, това ще ти кажа. Ама аз го направих почти. Още малко. Ама цялото къще, нали знаеш? Да, целият бърна маха. Ето вижте, тук няма стена, ако идеш до къщата. Ама си тук да. Прото ела малко. Аз сега забирам дърво. Ела малко ти казах. Ти къде си? Иди бе! Ще хитне. Ще хитне. Ще хитне. Ти къде си? Ейто. И това беше епизодът от мен. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала. Оставете по един коментар и бай-бай.